Здравейте! Ще прочета поучителните истории, книгата Поучения за деца с различни истории, умни отговори и добри съвети от стари времена. Първата история се казва Цар за гнева. Като остаря, философът поиска от царя да го пусне да си отиде в родния край и той го послуша. Когато се тръгваше, царят му се помоли да му каже за изпроводяк един добър съвет. Тогава философът рече: когато си гневен, о царю, да не речеш нито да вършиш нищо, преди да изброиш цялата азбука. Тогава царят го улови за ръката и рече: още ми трябваш! И го задържа още 1 година, защото знаеше, че най-добър цар за гнева е забравянето и търпеливостта. Втората история. Всяко неполезно художество трябва да се покрусва. Твърде се чудиха на един, че можеше да прекарва отдалеч през една малка дупка грахово зърно, без да сбърка нито веднъж. Като видя това, царят дари го с една крина грах и рече: за такова художество такъв дар. Почетната одежда. Някой си философ отиде у един княз. Слугите, като го видяха с прости дрехи, не го оставиха да влезе, а той се върна да се облече в красива одежда и отиде пак. Тогава стражарите отвориха портата и го възприеха с чест и го уведоха. Като тъй влезе философът, за да се присмее на княза, съблече си дрехата и начена да й се покланя. Княза се почуди и го попита: защо прави това? А той отвърна: защото разбрах, че у вас не почитат добродетелта и достоинството, ами красната одежда. Приятелското имане трябва да бъде общо. Един философ, като видя, че се разхождаше болярин с един последен сиромах, попита учениците си: какви са тия? И като му отвърнаха, че са приятели, рече: ами защо единия е болярин, а другия толкова сиромах? Всекидневни въпроси. Питагорските философи всеки ден, като си лягаха, питаха себе си: на кой гняв се противих днес? Кой лош нрав си оправих? Тъй трябва да прави всеки човек, който иска да стане добър. Да не слушаш всякого. Един художник направи 2 картини. Едната, каквато той си знаеше, а другата, каквато всеки му казваше. Като ги свърши, изнеси ги на едно. Тогава всички започнаха да се смеят на едната и да хвалят другата. А той им рече: тази, дето я хвалите, направих я аз. А тази, дето корите, направихте я вие. Та заради това е такава. Неправилна любов. Един цар, като видя в града някакви чужденци, че държаха на ръцете си кученца и ги милуваха, пристъпи при тях и ги попита дали по техните места жените раждат деца. С тези думи той ги мъмреше, че любеха добитъците, както трябваше да любят децата си. Всеки сам знае къде го боли. Един началник напусна жена си. Като чуха това неговите приятели, отидоха до него и му думаха: дали не е умна или хубавица, или каква погрешка стори, че я напускаш? А той не ръчи да изяви причината, за да не я засрами, ами повеле да му донесат единия ботуш, че им рече: този ботуш има ли някъде сбъркано и не е ли хубав? Но кой знае къде ми стиска? Истинско благородие. Един цар, като му думаше един ласкател и го хваляше, че е царски син, и царски внук, и царски брат, рече: аз всички тези неща за нищо ги имам, защото не са мои, а са чужди. Истинското благородие е учението и мъдростта. Кое богатство не се изгубва?
Един цар, като превзе един град и всичките му граждани загубиха кой каквото имаше, намери един философ и го попита какво му се загуби. А той отвърна: нищо, защото никой не може да ми вземе добродетелта и учението. Полза от учението. Един философ подкамваше сина си да заляга да се учи, за да не стори много работи, за които той скърбеше, че ги е сторил. Различие между баща и учител. Един философ често думаше: по-много съм длъжен на учителя си, че ме научи, а не на баща си, че ме роди, защото от единия приех живота, а от другия доброто живеене. Коя войска е по-силна? Един мъдър военачалник казваше: по-страшна е една войска рогачи с военачалник лъв, отколкото войска от лъвове с военачалник рогач. Полза от хулителите. Един цар, като чуваше, че го корят и осъждат философите на града, рече: много им благодаря, задето ми казват погрешките и ме подкамват да стана по-добър. Кротост. Подканяха веднъж царя да се отърве от едни хора, че го бяха похулили по време на едно състезание. А той рече: ако тия ме корят, когато им струвам добро, как ще думат, ако им струвам зло? Чест на по-старите. Имаше закон в едно царство децата да почитат не само своите родители, но и всеки по-стар човек. Един път техни посланици бяха отишли в друго царство на театър. Там дойде един стар човек, обиколи навред и никой не му стори място да седне. Но като мина покрай посланиците, тутър си те станаха и поканиха стареца и той седна. Местните хора, като видяха това, започнаха да ръкопляскат и да ги хвалят. Тогава един от посланиците рече: домакините познават доброто, но не го правят. Смирение. Един гранчарски син толкова му помогна честта, щото стана цар. И понеже се боеше да не стане горделив от това благополучие, пожела да му слагат на трапезата между златните чинии и глинени, за да му идва на ума и бащиното му състояние. Колко сила има възпитанието? В една страна хората не се грижиха добре за възпитанието на своите деца. Тогава техният цар, за да ги подкани на това дело, взе две кученца и ги възпита различно. Едното научи да гони дивеч и да лови като го стигне, а другото научи да седи вкъщи и да яде много. След като тъй ги възпита, повика един ден хората в двореца си и пожела да доведат двете кученца. Тогава сложи пред тях една паница с ядене и пусна един жив заек. Тутък си едното куче се спусна да лови зайка, а другото отиде да лочи от паницата. Хората гледаха и не знаеха защо царят прави това. Тогава той започна да им говори тъй: тези две кученца, дето ги виждате пред себе си, са от една майка и от един баща. Но понеже ги възпитах различно, заради това едното тича подир ловът, а другото на паницата. Тъй и вие, ако добре възпитате децата си, ще станат добри и достойни за всяка добра работа. А ако ли не, те ще станат развратени и лукави, и на това вие ще бъдете причината, защото всичко произхожда от възпитанието. Изряден владетел. Един владетел беше твърде човечен и кротък и не връщаше никого оскърбен от своите палати. Един път седна на вечеря и като му дойде на умът, че през този ден не беше сторил нито едно добро дело, рече: о, приятели, загубихме днешния ден. Верен намерник. Един сиромах намерил кесия с 100 жълтици и си помислил, че тия пари не са негови, ами трябва да издири техния господар и да му ги даде. Той намери глашатая и го изпрати да вика из града: който си е загубил кесия с пари, да дойде да си ги вземе. Човекът, който беше загубил тия пари, скърбеше твърде много и не знаеше какво да прави, но като чу глашатая се зарадва и отиде да намери онзи човек, след като му каза каква беше кесията и парите, сиромахът му ги даде. Тогава той извади да му даде 20 жълтици за благодарност, а сиромахът не ги ръчи. Даде му 10,
А той пак не ги ръчи. Тогава започнаха да се карат и да се препират и най-сетне човекът рече: аз не съм загубил нищо и тази кесия е твоя. Тогава Сиромаха взе тъкмо една жълтица и я раздаде на просеците. Справедливо съдилище. В Атина имаше едно твърде правилно съдилище. Там, за да не сгрешат някога съдиите, когато гледат някого, че плаче и се моли, седяха нощем в тъмнина и без да се знаят помежду си, всеки пише една дъщица и както му се виждаше правилно. Веднъж там осъдиха едно голямо дете, че вадеше очите на врачетата, защото смятаха, че ако пораснеше без да се промени, щеше да стане твърде зъл и немилостив човек. Тия съдници изпитваха всеки човек от какво живее и не оставяха никого да седи празен. Какви трябва да са съдниците? В египетската Тива, дето се събираха съдниците, имаше направени статуи без ръце и очите им наведени. С това показваха, че един съдник не трябва да приема дар, нито да гледа на лицето на човеците, които се съдят. Зле възпитано дете. Една болярка имаше едно дете и му се твърде много радваше и го гледаше, като винаги му даваше каквото поискаше. Тъй за кратко време това дете стана един малък мъчител. Мъжът и нейните приятели думаха, че прави зле, като гледа детето, но напразно. Един ден тя чува, че детето й се тръшка надборе и реве. Тутък се отива на прозореца и гледа, че то се дращи по лицето и иска нещо от слугата. Тя извика от прозореца на слугата да му даде каквото иска, а той й рече да дойде тя да му го даде. Жената се разпали от гняв и рече на мъжа си да набие слугата и да го изпъди. Той стана, той отиде, а хората, които бяха с него, отидоха да гледат от прозореца. Като слязоха, мъжът и жената на двора видяха, че синът им гледа месеца в водата и искаше да му го дадат. Тогава всички започнаха да се смеят и жената разбра колко много се беше излъгала. След това тя спря да гледа детето си и го изправи, защото беше още малко, и го направи много добър човек. Кой е благополучен? Попитаха един мъдрец дали е благополучен техният цар, както всички го смятат, а той отвърна: не зная, защото никога не съм говорил с него. А тия му рекоха: не можеш ли по друг начин да знаеш? Не мога, рече мъдрецът. Ами рекоха му пак за царя на съседното ни царство: можеш ли да речеш дали е блажен или благополучен? Как да мога, отвърна и мъдрец, да река тъй или оней за някого, дето не знае колко е добър и учен? Знайте, че само праведните и добродетелните са благополучни. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Бъдете здрави и щастливи. Ако ви хареса тази книжка, влезте в daita.bg и вижте как може да си я доставите. Всичко най-добро.